Здравейте, приятели! Днес сме на гости на нашите партньори от 44bit, които се занимават с разработка на софтуер, маркетинг, продажби. Тук сме за да поздравим Любо и Мишо, които започват работа на 44bit. Наш домакин е Станислав, който ще ни разкаже как се запознаха с новите си попълнения, а именно чрез организиран от 44bit курс по CodeFusion в софтуния. Здравей! Благодарим, че сте ни домакини днес. Би ли разказал малко за курса, който се проведе в софта на миналия месец в CodeFusion? Какви бяха очакванията от него? Продаха ли се? Здравей, благодаря, че дойдохте тук в нашия офис. Имахме, често казвам, подобни очаквания от това, какво ще се случи в софта ни. Търсихме си хора, които да започнат работа при нас. В България в момента е доста трудно да се намерят хора. Това, което правите вие, е много хубаво, че нали, обучавате хора за нашия бранш и в общи линии таргета, който имахме да обучим 15 човека и от тях да наемем някакъв човек, който да започне при нас. Това е се случи, аз съм доволен. Мисля, че всичко протече нали, по възможно най-добрия начин, за което ви благодаря. Вие бяхте част от организацията ми и ми помогнахте много. Така че да, мисля, че всичко беше супер. Според вас надежден инструмент за подбор на персонал е подобен тип тясно специализирани курсове? Не само, че е надежда, в момента мисля, че е единственият, нали, особено за неща, нали, за технологии, които са по-тясно нали, специализирани и това, което правим ние в България, няма често казвам други фирми, които се занимават с същите неща и няма откъде на мен кадри, така че вероятно единственият избор, не само, че е подходящо ми е единствено. Как ще допринесат ли Любовиш към вашата компания? Предполагам, че стане по-забавно, с повече хора е по-забавно. Също така се надявам, че ще имам малко повече свободно време. И освен това, нали, ще помогнем всички заедно да се разбираме, защото когато с повече хора, обменят по-честна информация, научават заедно повече нови неща и по този начин също и проектите се вършат по-бързо в работа, стават доста по-приятни и по-лесни. Така е. Добро, това първата ти работа ли в IT-сферата? Да, това ми е първата работа в IT-сферата, като нали, вече развитието ми ще за бъдеще ще е само в тази сфера. В какво време се занимаваш с програмиране? Програмиране се занимавам реално само от софтуни, и което е септември миналата година. Горе-долу за 9 месеца и това е първата ми работа. Какви си впечатленията? В момента, понеже ние протекохме обучение заедно с екипа и още тогава харесах екипа и впечатлените ми общо след са много добри, нали? Харесва ми, динамична обстановката, трябва да се научат нови неща. Мишо, ти сигурно си много развълнуван, те също започваш нова работа, ще запознаеш много хора с твоите интереси. Защо се записа за курса? Какви ти бяха очакванията и продаха ли се? Ами, в интересна истината, един ден просто отворих имейла и видях, че ще има нов курс в софтуни по CodeFusion. Търсих малко информация за CodeFusion. И разбрах малко за него, разбрах, че е екзотична за България платформа и ми се стори доста интересно и реших да се запиша на него. Учихме си, беше много готино, целият IT екип беше на всяка лекция, лекциите бяха интерактивни и много полезни. Предчести насочени, домашните също и така. Най-накрая имахме изпит, малко след изпита ми се обадиха, поканиха ме тук и така, сега сме си работим. А какви сте ли първите впечатлението от офиса, от който с който работиш, от работната атмосфера? Първите ми впечатления от тук са много добри, колегите са много свежи, млади хора, много готини, винаги са готови да споделят тяхните знания. Благодаря ви много и ви желая много успехи по пътя вятър в бъдещите ти начинания. Мерси.